няма малка корупция. Това не може... Значи идеята за малка корупция при тази завзета държава не съществува. И ще обясня защо. Как работи другата част на тази перманентна власт? Много от тези дори инфраструктурни компании, те са на двойна заплата. Като шефове или менеджери в строителната компания и в една от службите. И как работи завладяването? Ти си нов кмет, Сашо. Дошъл си, хората са ти повярвали. Идва един такъв строител и ти казва, дай да се видиме на четири очи. Ти си викаш, ами дай да се видиме на четири очи. Виждате се на четири очи и той ти казва, бе, знаеш, кой е тук, за там, тоя булевард или за това нещо, дай да направим едно нещо, аз да го спечеля. И тук, ако ти скажеш, бе, това е малка корупция, като някой ще го прави, айде с тебе, добре. Ако кажеш в този момент добре, оттам този човек се оказва, че е примерно на ДАНС, също служител, пишеш един доклад. Той доклад отива в прокуратурата. Прокуратурата казва, леле, Сашо, ти много си загазил. Много лошо. Ама не се притеснявай. Грешки се случват, от тук нататък ние ще работим с тебе. Спокойно. И хоп, точно в този момент, с тази малка корупция ти си хванат. Затова, когато ние в нашия отбор, и аз, и Асен, и Николай Денков, всичките хора около нас, ние казваме, не може да имаш малка тайна. Дали е малка тайна или е голяма тайна, тя е тайна. Имаш ли тайна, тая перманентна власт те хваща и ти спираш да си свободен.